Срив в електронната система на Гаранционния фонд блокира за часове работата на застрахователните компании в най-напрегнатия ден на годината. Това се случва за втора поредна година и изправи на нокти стотици собственици на автомобили. По традиция през последните работни дни на годината се сключват най-голям брой от задължителните застраховки гражданска отговорност. Струпват се много клиенти. Именно това е причината за претоварването на системата. Проблемът вече е решен. Това създаде много проблеми на нашите клиенти, защото нито една застрахователна компания не може да издаде полица гражданска и съответно застрахователните посредници, при които клиентите се ръдаха на опашки с часове. Това се случи и миналата година на 27 декември. Надяваме се това да е за последно. Днес е последният работен ден и всички клиенти, които не можаха да си издадат вчера гражданска, ще бъдат днеска на опашки при нашата офис. Очакваме около 60 000 полици.